Литературно море. А това, което искам да добавя от себе си, е наслова на тази вечер. Тази вечер в много градове на страната, където Славянска академия има свои радетелски клубове, се провеждат вечери, различни по своя характер, но с еднакъв наслов – душата на думите. Навярно ще запитате защо. Това е някаква словесна конструкция ли? Защо сме тръгнали към този наслов? Всъщност не от днеска. Ние много време вече поддържаме тази традиция. Но защо душата на думите? Снощи на миналата вечер, при една друга литературна вечер, на която някои от вас бяха, гостува поетесата Спаска Гацева. И вечерта беше отново под наслова «Душата на думите». Тогава казах няколко думи с риск да се повторя пред тези, които са били и тогава. Ще ги повторя и сега, защото виждам смисъл в това. Защото, скъпи приятели, и думите, както и тротуарите, се износват. Защото, за съжаление, от преекспонирането на някои думи или на не на място употребата им, или на лишаването им от душа, защото думите, както и всичко на този свят, има душа, сме свидетели на една евтина подмяна на понятия и думи. И тези уж познати, красиви, пълнозвучни, обемни български думи често вървят по ръцете си пред нас като акробати, жонглират с понятията, подменят понятия, много лесно и бързо, примерно, заменят понятието «все любов», както беше казал разкошно Фьодор Михайлович Достоевски, с едно понятие, което е на чисто биологическо равнище и е с малък обем. Сещате се за каква дума става реч. Или да речем думата «приятелство», много често се подменя с думата партньорство. Вижте как звучи дистанцирано. Думата партньорство звучи с дистанция. Докато в приятелство звуковете се прегръщат помежду си. А партньорство и интерес са едни съвсем други думи, които нямат нищо общо. Да не говорим, че думата благодаря, благодарявам, някак изпадна от речника. Да не говорим, че думата отечество масово се пише с малка буква. Има думи и понятия, които трябва да върнем в дневния ред на нашия език и на нашата душевност, да им вдъхнем, ако трябва, своя душа, за да тръгнат те пред нас, както са вървели векове наред в българския език. Думите са вървели пред нас.